омбудсмана Касите. Един от най-лесните начини даден проблем да достигне до колкото се може повече хора. И с нея си говорихме, когато направихме песента. Винаги, когато изкараме нещо ново, се надяваме някой да се припознае в песента. С тази песен се надяваме колкото се може по-малко хора да се припознаят в нея. Не е ли по-лесно да кажеш само да споделите веселите неща от живота, така по-лесно смилаемо, по-лесно се харесва. Ние като автори и творци успяваме да се вдъхновяваме не само от личните си истории. За радост тази песен не е вдъхновена от лична история. Ние успяваме да черпим. Много странно, че още използваме думата вдъхновение за нещо подобно, но да, това провокира в нас една идея да създадем песента. Ето ние, следейки чужди истории по новините, по най-различни медии, успяхме да изградим един свой начин, така да пресъздадем такава една история в песента и чрез видеоклипа, който създадахме. Точно така, както си представяме, че изглежда домашното насилие. Една привидно зад една привидно щастлива физиономия, като маска, понякога се крие един ужас в домовете на хората. Искаме да благодарим на актьорите в видеоклипа, на Йоана Цекова и Кирил Нетков, че пресъздадаха една паралелна история в две линии на привидно щастливия начин на живот и сянката, тъмната сянка отзад зад техните врагове, която се крие в домовете им. Тази фалшива истина, за която много хора, за жалост, се крият. Надяваме се, че ще има подобрение в тази насока. Надяваме се, че ето сега с закона, който се гласува, това, за който се борим като общество, ще успеем да направим така, че има превенция срещу нашето насилие. Това е важно. За вас е важно да вземат такива социалните масти, да показват, да засягат този проблем. Още от малко, когато бяхме част от това, сме научили да се включваме в всяка кауза, която ни предложи да бъдем включени, защото смятаме, че всъщност и тогава се научихме, че колкото повече подаваш ръка, още когато си малък, когато пораснеш, това го предаваш на другите деца, на други хора и смятаме, че колкото повече се застъпват всякакви каузи, било то лоши или добри, смятаме, че това по някакъв начин помага на обществото. Тук в това студио ли създавате една песен, тук ли записвате? Да, ние с Яна и двете сме завършили музикалното училище, първо с музикални инструменти, тя с пиано и с кларинет. И продължихме висшето си образование в музикалната академия с пълна режисура. Това е нашата специалност. Имаме щастието, благодарение на нашия продуцент Рожа Караславова, Bumble Music, бяхме това пространство, където създадохме на студио, своите песни, песните на Bumble, създаваме музика. Имаме възможност всяка една идея да бъде записана, съхранена и доразвита в последствие, както стана и с Самота. Тя отлежа 2 години преди да е в финалния си вариант. Тук искаме да благодарим на Боян Христов, който е музикален продуцент на песента, и вокали и направи вокалния аранжимент на песента. Да, тук създаваме всичко. Много се радваме, че имаме тази свобода да се изразяваме чрез музиката, чрез това, което обичаме да правим. Имаме възможност да го изпоряваме самите. Предвид, че познаваме съвсем малки, още от 5 годишни, някога разправяте ли сте и омръзнате една на друга? Постоянно да говорим, разбира се, но има такива хора, много са малко на света. не сме имали някакво сериозно изкарване. На мен и клуба на освен в и вика само, имаше това, и двамата му сядат тук на фронта. Лакида и други професионални ангажименти, които имаме. В живота сме неразделни. Винаги една за друга сме насрещали да споделяме миналото време или най-щастливите си мигове. Винаги тя за мен и аз за нея сме първия човек, на когото споделяме. Това може да е рядкост, не знам, не го приемаме за даденост, но е изключително ценно да се имаме в Семейство ли сте си като сестри? Абсолютно. Аз нямам сестра. Тя има и брат и сестра.
живота ми е подарил. Почивката. Да има толкова добър приятел. Другия май съм го направил още едно, ама шеф важно за едно дете, така че следва мъжите си да не се отказват, да се бори. Много важно да бъде подкрепено и е много важно да живее в една хубава среда и за да може да има възможност да мечтае. И така с постигането си, с сбъдването си на разни малки мечти, да върви все по-нагоре. Да, кратко. Ние по същия начин работим тук в университета. Опитваме се да не поставяме граници. Всяко дете възприемаме индивидуално, със собствените му качества, със собствения му характер, и да се храним като индивидуалност, което е най-ценно и в бъдещето им като артист. Всеки артист трябва да има своята индивидуалност и да се собствените си стъпки, не да има някой друг проблем. Колено детето трябва да има талант, за да стане такъв музикант. Задължително е да има желание и да носи музиката в себе си. Не всеки се ражда с изключителен талант, но с много труд, много желание, много работа може да достигне всичко. На коя сцена се чувствате най-добре? На всяка сцена се чувстваме добре. Най-добре се чувствам, когато публиката среща реагира добре на това, което изпълняваме. Независимо от това дали публиката е много или малко, просто да имаме отклик от тяхна страна. Тогава се чувстваме най-добре, когато срещаме публиката на костюм, плюс кожени, плюс въртовръзка, плюс салек, плюс чорапи, плюс рис, плюс клон, плюс гащи. 4000 лири, които са 280 лева. Идеи много има винаги. 280 лева на 60 метра отзад. Да ги направим, но сега сме се държали, че да отделим малко повече време. Най-вероятно, там иска да кажа 60 метра, но то отзад звучи много такова. Тук за сватбата на нашия си Исус. Жами като го видят, той виж объркички. Обаче е сложен за манекен. Това е Одрин, тук централното. Точно по тази улица, миналата година съм снимал клипче, утре е петък, пазарен ден. Доста българи се размяхме и сега търся една кръчма, където ядох, беше уникално вкусно и не мога да се сетя тук в една от тия преки. Само че то вече колко 10 часа. Ние може би да го усещаме по този начин, но уморяваш поведно... Стигнахте ли до пазара там? Вкъщи си седнеш и знаеш, че си направил нещо. Предишното клипче предложението беше за 4000 лири, това е 2600. Ама той изглежда по-добре. Малко въртовръзката прекалено странна, обаче от тук здраво газ. Риза, колан, чорап. Той тъмно е, нищо не се скива. 10 часа затваря всичко и сега всичко на български. Безплатна доставка, мебели, безплатна доставка. Всичко на български, това е в Одрин. Пазара е там, утре ще ходим. Тук па 3300. Даниел Роси. Това е на турски, това е на турски, обаче отзад че е на български. Това е същия. Тогава ще знам. Иначе това виж тук горе рокли. Байрактар. Винаги казват истината, това сме изключително щастливи, че имаме тази възможност най-качествената част от обществото да оценява първо нашите неща и да предприемем по-сериозни стъпки да... Изчакаме явно. Това е център на Одрин. Ако искате да се спасите, и да погледнете документа в малко по-различен начин. През месеца на отпуски. Повече познат български. Това е готино. Штука. И кучета за български. И такова. Керван се казва заведението. Да, и е това питълче на мисъл. Сала, сапак, ачки. Оттам е по-отзад.
обиколихме всички хотели заети. И това хотелче е готино. Ами, да, така е. Като все продължение на нашето развитие през годините, ние останахме. Смляв, нищо няма. Боб мисли, че е развалено Шкембе, ще дадат тук. Като асистенти на България му отида да се развалено. Нищо Нищо не е, много си е готино Шкембе. Нови неща, които се подготвят тук. Даже аз ще изям още едно. Занимаваме с мюзикали. Децата вече работят много и по-добре. Ще да снимаме. Тъмна искам да видя шефката каква ще е влогерка. Почна да си прави тя клипчета. По цял ден мислим за тях и за това какво ни предстои. Снимах преди малко. Исках да снимам как да... Направихме една песен за Лоблон с Яна, по музика и текст на Латида, на нас. И тогава се подготвихме. Дали надежда предай нататък, да живееш означава да оставиш отпечатък. И се радваме, че по някакъв начин може да остане отпечатък и да как преминава един музикален час, какво учат, на какво наблягат. Винаги започваме с разпяване. И след това се работим доста динамично и често ни се налага да не работим по програмата, която сме си намислили, спрямо това какво имаме да готвим. Сега предните месеци, всъщност преди няколко дни се върнахме от Виена. Бяхме на тази даден концерт с Ивони в Дом Витманхайм. И предния месец се занимахме с това. Иначе след броени дни имаме премиера на най-новия ни мюзикъл. И най-много, всъщност денонощно това. Трябва да репетираме тук в Бомбон, репетираме в залата, в която ще бъдат премиерите. Сега чакаме да се стопли времето и отиваме в съборовете на училищата, когато те научат да използваме широкото пространство. И всъщност работим доста динамично. В който ми се иска просто да отидете, да гледате в една точка и да направите нещо. Така да ви чуждам заведение толкова ентусиазъм. Разбира се, че има такива моменти. Почти постоянно не се иска да се да отделим време за себе си. Когато трябва. За щастие, успяваме да намерим такова време. Викам, взех си турска карта, но миналата година съм си купувал няколко турски карти, като бъда с камиона. Ама сега дали ще отбех се риза и не приличаха камионче, то ми вика 800 лири. За 35 гигабайта. И се оказва, че картата за 25 гигабайта не е случай. Обаче, тук съм по магазините на това, гледам 30 гигабайт, струва 280 лири. Аз на мен ми са малко 800 лири. И за да си купих тук с една жена, тя вика, една жена вика, на границата нищо не се купува, тук това Одрин в момента много е раста. Много готини неща има. Ама ние поне сме навикнали в дебелариума да муваме яко. И това първо капвахме и такова. И сега ще обикаляме по магазините. Много готино времето. Не е много жега днеска. Топличко, ама не е някаква супер жега. И така. Ванда, извиняйте. Не те снимам да цялото. Хора са харесали това е така масажиращо машинка. Награда за всеки изпълнител е тази, която е от публиката, така ли е? Все едно на гърба ми смисъл такова, където върти топченцата имам и вкъщи, да е. Ама тук е много интересно, е тук на краката ми на това. Е са отзад. Все едно. Много готино. Това беше награда на журито. Много интересно. Бяхме щастливи, тази награда, която сега ще казвам, на върта ми прави аз, защото си пък изправил главата. И защото в крайна сметка е най-важно мнението на публиката. И защото един автор, каквито сме ние, правим
всъщност музиката си за публиката. Музиката смятаме, че Такива машини трябва да има в България, ама са много скъпи. Тук за 20 лири, за лев и 40-10 минути да размазва като такова. Направо. Той пуква ръката ми стиска. Аз не съм си пукнал ръката. Прибирам си телефона и ще поставя, когато момче прекали с лакомията. Колата е пълна. Колина е, обаче излизам от магазина с още покупки и сега ще хора в някакъв друг магазин и ще се изслагаме по главите нещата, защото колата няма место повече. Сега почваме да преподръждаме, обаче обаче къде ще ги слагаме? Ами кажи, къде ще ги редим? Има 3 чувала до 10 кг прах за пране. Къде ще ги сложим? Тя хая другите неща. Да, сега си почина една минута, че се изтекох. Дай. Пуснаха ванта на камион. Това е Одрин, това джамия там. Жестока джамия. Това също е джамия, там има джамия. Сега мина един с един скутър, бам, не можах да видя. Откъртили ми бронят предната, само ми дигна ръка, благодари. Такова и изчезна. Напред аз мисля, че ще спре. Как не съм пребит това с скутъра? А сега надолу на границата ще е някакъв ужас. Обаче аз отивам да се постривам сега. Добре, тия също успеха като такова. Тук миналата година, тук тръгвам маршрутката за Капекуле. 10 лири струваше миналата година. Сега не знам колко лири всичко се е дигнало между другото. За фризьора имам. Ние сме актьори, които играят актьори, а моята героиня е филмова звезда, която се подготвя за своята роля. Това е много странно, като че ли играят едновременно 3 души. Дълго дискутирахме с Вес образа ми, начинът по който се подготвяше. Имах много въпроси относно това, как да изобразя толкова любопитен персонаж. Звучи някак налудничаво да играя актриса. По някакъв начин героинята ми Мич е наясно, че прожекторите са насочени към нея през цялото време, че постоянно е под наблюдение. Един вид, тя играе роля в реалния живот. Това ми е много познато. Смятам, че тя е много силна жена, но някога, разбира се, има и своите слабости, както всички. Мисля, че си приличаме в това. Ами не как да се да. При същия барбарен ще ходим, или? Беше много вълнуващо, когато си редом до Том Ханкс, Лив Шрайбър и всички останали от актьорския състав е страхотно. Когато видях Бита и Уилям Дефо, ще истинска удоволствие да работя с такива професионалисти. Бях много развълнувана да снимам с него. Направо не можех да повярвам. Когато си партнирах с Марко в продължение на 10 години, играех една и съща героиня. Сега обаче преживяването беше уникално. Си мислех, че съм направила всичко, но и това. Изиграх неща, които не бях правила. За мен беше интересен професионален опит. Режисьорът ме окуражи, че не мога да се справя с всичко. Бе, майката, то тук втори път ми прави номера да им еба, майката да им еба, бе.
Аз съм била на некъде 17 години, когато почнах да пея в Радио София. Много се пееше тази песен на мен. И затова ми напомняте годините на пение, младите години. И много съм била щастлива, защото съм много добре посрещана от публика. Интересни реши, не бъде. Просто имаше идея някаква. Голяма концертна дирекция, който се начална събор. И беше просто, имаше си някаква наклонност и способност и организации, такива нещо да прави. И реши тогава, един ден вика, дай да направи за една група селитна на певица. И като бъде полизана в Елиса и Елиса също спустили, не на разлика. А след това пея вика да се облече и тогава ще бъде съместна. И после да се търси той. Не да не се търси. И извика Миша Сойче. Лайка по-дълго търсене, Маша Дълничатели, Нагорка Дълбича от Истина, аз съм от нашия търски край и Магда Костана. 6. Първият концерт се направи в Дълбича салон. Извинявайте. Извинявайте. Моля ви само за секунда, искам да ви кажа нещо. Искам да ви кажа. Искам само да ви кажа, че го да ви изпука. Днес беше довела в студиото ни твой ученик. Как се открихте? Той ли те откри? Как стана? Извинявайте. Моля ви само за секунда, искам да ви кажа нещо. Искам да ви кажа. Искам само да ви кажа, че го да ви изпука. Значи ти работиш с нея, ти си има някакъв интерес към фолклора, щом си отишъл на Шопски, нали? Аз също съм бил в журито на този фестивал. И защо точно тези песни хареса нейните? В случай на нейната майка и Кастионова, за която си спомняме днес. Защото те са невероятни по текст, по мелодия и ми докосват сърцето. Как работиш с нея? Ами, работим по нормалните неща. Смисъл, подражателно, тя ти пее и ти, защото това е силата на фолклорното пеене. Разпявам го и след което си определяме песни, върху които ще работиме. Да му кажа, много държа на интонацията, той много добре знае. И така че мисля, че е доста доволен, защото на 9 години беше ти, когато дойде при мен, нали, и до ден днешен. Френски песни ли учи или и други? Не, и други песни. Аз му казвам, че може да отиде някъде. Даже сега последно време научихме една коледна песен. Викам, защото може да те накара да изпееш някъде коледна песен. Само да кажа, че той пее в детския радио. Да, така ли? Добре, ама там се пеят други неща. Как съчетаваш двата стила? Защото сега след малко нашите зрители ще видят колко хубавото е научила Лили Галевска да пееш трънските песни, говорим и за стил, за звукоизвличане, за тия неща, пък там се пее по друг начин. Успяваш ли? Успявам. Истината, че там е наистина доста трудно да смесваш двата стила на музика, но с много упражнения, репетиции се получава. И когато намериш балансът, всичко става по-лесно. Браво. Добре. Сега сигурно си мислиш за това какво ще стане с теб утре, какво ще пееш, за какво мечтаеш. Народни песни ли искаш да пееш или други неща? Истината е, че народните песни са ми много близо до сърцето и ще продължавам да се занимавам с тях, но мисля да работя по-стабилна професия. Не казвам, че народното не е стабилна професия. Нестабилни са. Ами да, трудни са, не нестабилните. Са нестабилни, защото у нас няма необходимото отношение, което трябва да има една държава към големите си творци, певци и музиканти. Затова са нестабилни, иначе тя е стабилна. Много практично и хубаво ми казва. Обаче виж как той просто много харесва песните от трънския край. И са ми казвали, трънски песни, нали, напротив, където да съм била, където абсолютно, където
където съм била. И не само аз, винаги съм имала много голям успех, бисове и така нататък. Интересни са като отношението. И другото хората запреварени, запомнящи се. Сега и паметника Стоянова и като поздрав за нашите зрители, един ваш импровизиран дует с една красива трънска песен от репертуара на Ика Стоянова. Сега ще прозвучи от вас двамата учител и ученик. Ами ще се включваме пак. После и наближаваме вече Михалково. Ето го. Това кръста. Минералната вода е Михалково. Да. Това е гледка. Високо. Михалково високо. Точно така. Панорамата е... Панорамата е тук. Като цяло красоти на България са топ. Да. Ние успяваме да ги видим и вече да си ги запазят след повече от половин година. И ги вече програмаме една година на канала. Да. Ето е малко пътя да видите. Пътя е страхотен, малко завой, но вече е добър. Няма такива обновени. Но не са отменени. Колко метра май на това? Като влезе, Като влезе в да ни прекаляваме. Снимането от колата, че хората така. Ето, влизаме, то ние влизаме. ето я. Така ли? Значи продължаваме. Ще 2 км и го сад на хората. Само ще го посетиме малко на камерата. Добре дошли в Михалково, старата табелка. И ние сме добре заварили. Ето сега няма отдяля. А защо тя горе знам? Горел съм. Ето. Тя си работят на тия хората. И ето как се вижда обаче. Маскарка тук. След 800 метра завийка надясно. Ами включваме се вече по-нататък. Да. После. Другите същински места. Да. Чао. Чао. И ето. Добре дошли в Девин. Първата ни дестинация за днес. Стигаме. Трябва да видим за След 200 метра завийка надясно. И привет.
Ще отложим интересните местенца. Ето тук се върне дясно. Завийте надясно. Тук влезе.